динар. Карам бавно товар, Пабло Ескобар. Дигам всеки бар. Коста хора, аз съм май английски, да не помня точно как. Помня държавата. Това сега ще ви покажа Skywars, ще ви покажам други игри на други сервери, казвайте сервери, аз съм писал. И сега вижте какво се прави. Влизате в тази дупка, ще бъде описано IP-то. Сега трябва да почакате хора влезнат. Има различни мапове. Може по някаква мапа почакате, но ужасно се интересно. Може и само това мапа играчи да играте. Там, когато на средата има много честове и там се събират такива първоначалните честове, защото не може без честове. Но сега започвам. Сега веднага взимате всичко, което ви е нужно. Така, друго. Ермич. Храна. Много друго. Това. Може да так взимам. Неща ми дойдоха. Една игра съм ще изграда, да не скривам какво е. Как толкова бухнах? Например, много обичам такова укрепление да правя. Убих го, yes. И това беше. Видяхте ли как се игра? Много неща са ми даде. И последно ще опитам и то джум да направя, ама като знам, че съм много слаб. И много съм слаб. Много слаб съм. Джумповете. Пак да ви кажа, пишете си кайковете, да ги вам заедно, ако искате. Капвайте всичко. И така, не може да бъде интересно с мен. Това все пак на открития клип, няма абонати. И